Готови ли сте, чат? Аз мисля, че не съм готов. Ама ще дам всичко от себе си, наистина. Ай, чат, ще играем. Сте получили роли. Чат, ще играем мафия. Да, мафия ще играем. Двама от вас са убийци. Наистина. Защо не го оставяха Наско да се прибере и да се почини като бял човек, да ми го занимават? Колби? Искам да ви кажа нещо. Що ме е толкова настоятелно да убиете Тъй, как е, чат? Как е така, чат? Майко! Insane! Literally insane! Здравейте, скъпи приятели! Никой, всеки ютубър би лайк. Вие сте с чисто новия епизод на инфлуенсърски лагер! Вече вайба е повече от съвършен. Хората се напаснаха помежду си. Аз не съм сигурен дали на мен са ми паснали. Моля? Шегувам се, бе, вие сте най-якия Не бе, каст. ставаме и си тръгваме и се оставаш сам. Не, искам да ви кажа, че сте... О, тая пак е нараниха егото, чат. Нараниха егото. най-якия каст, който съм събрал. Аз съм супер удовлетворен от вас. Вой, как върти очи работи. Толкова си са тънко обидни някакви хора. Защо взимат всичко толкова навътре? Много сте готини и като цяло заради това ви давам пари във всеки епизод, във всяка игра. Виж, бе, брат. Ма тя дразни, бе, чат. За да нямате капо. Разбира се, трябва да си ги Разбира се, изкарате трябва да си честно. малко и по-дащен. Старая се трябва да дигаме максимално. залозите. Не дей да лакомееш, мамасита. Старая се максимално да давам. Знам, разбира се. Вай, тук според мен е края на първи ден и вече са изпържени тежко. Вижте коцето. Вижте му физиономията. Според мен са тежко изпържени и нещата тук са вече на ръба. Как се чувствате? Макс! Много добре! Настроението е Макс. Миналата игра видяхте, че Емо спечели 1000 лева. Ако ти не си гледал миналата игра, то сега, т.е. след този епизод, можеш да идиш да гледаш и миналата игра от предният епизод, защото наистина беше гореща игра Гореща! Искам малко ориз. и много лизане падна като цяло. Ей, йоу. Да. Тази игра дадохме бюджета за нея, каквото можахме да направиме. Сега, какво си мислите, че ще се случи? Камък, ножица, хартия, раз, два, три. И на той Емо бие Наско с неговото листо. Ама не е така е. Всеки в различните градове го нарича по различен начин. Дали пари повече няма да играят? Ти ако беше процент, така ли ще да направиш? Да. Аз даже щях да си ги подела. Аз даже Подела. и го споделих на нея. Да си ги поделите. Да, Аз не съм те чула. God damn. Кога? Като си ми го казала. Добре. Много обичам така, някой да не ме чуе. Еми, повтаряй. Добре. Тук ще има гърмежи, май. Бихте ли си поделили по принцип наградата? Тоест, Емо би ли си поделил наградата? С жена ми, да. Стане. По принцип, Твоята тайна жената награда. ама той момчето отдавна си каза, той е отворен. Аз им казах, ще почерпя задължително. Абе, усещам тук някакво напрежение, лекичко. Аз се чудя дали да... Много напрягащ епизод ми. Дай ще гледам, брат. Аз се надявам. Между другото, като гледах последния път, като качвах за YouTube и гледам и си викам, аз много ги наципваме. Наистина, не трябва толкова много. В смисъл, някой път прекалявам. И спусна замислям, че то просто напира, брат. Ти ги виждаш и ти просто някакви хора са невменяеми. И си такъв, брат, ко да играе наистина, ко да правя, брат. Да не направиме едно нещо, което в миналия сезон беше много неочаквано. Но не, ще си го запазя за сега. За следващите епизоди няма да е. Сега ще ви оставя още малко да се опознаете преди да попитам кой какво мисли един за друг.
Защо да не бъдем искрени в крайна сметка? Давай, да изпочвам, да се почвам. Не, това ще се случи в някои от следващите епизоди, не в този. Искам още малко да ви... Айде. Искам още малко да ви оставя да се опознаете, да се харесате, да не се харесате. Така че има време и за това. А зрителите, ако искат да видят какво се случва, може да се абонирате за този канал, както и да цъкнете Айде бе, тази брат. камбанка. И разбира се, нашите любезни домакини, Да, брат. удобно и комфортно. А освен това, за нашата свежест се грижат Витамин Аква. Разбира се, за косите най-доброто. Миаманте. Наистина, ако не им сипваш, просто ти в един момент се чувстваш, че задържаш нещо наистина много лошо в себе си. Да. Браво! Сега е време да минем обаче към следващата игра. Каква игра мислите, че ще играем? Я вижте сет дизайна, добри ли? Чат? Кой ще кажете? Нещо с въпроси и отговори, да. Въпроси и отговори. Съпчета и джойстици. Женската интуиция на мамасите какво казва? За кое извинявай? Каква ще игра? Тя нашата спейсира вече. За играта, ма. Интелектуално, кое извинявай? Каква ще играта? За играта, ма. Интелектуално. Маме или май каза? Интелектуална игра, мислиш. Анджела, интелектуални ли ще сме? Или? Не, май, дано не. Но едно шесто чувство ми идва, че ще имаме май закрити очи и нещо ще пипаме. Ще се докосваме. Ако не ми лъжи, че шесто чувство. Така, шесто чувство ми не те лъже, Така ли? защото реално ще сте с Много е трудно за гледане, чат, направо е потресащо, наистина. маски на очите. Направо е инсейн. Да го мислят. А моите? В тази игра ще изпитаме вашата интуиция, ще изпитаме вашите умения в това как може да заблудите хората или как може да не можете да ги заблудите хората. Обявявам една моя любима игра, а именно Мафия. Странно. Браво. Какво беше това? Трябва да съм първи. Признавам те, Гоше, признавам те. Скандална игра. Това не е ли с някакви вещици? Та само вещици, брат. И ние трябва да сме с маски на очите, докато гледаме, наистина. Има роли. Тези роли ще ги изберете на късмет. Аз ще ви ги раздам, като има двама убиеца. Да, не го играхме във ванна. Има двама убиеца, има един полицай и един доктор. Двамата убиеца трябва да елиминират селото, демек селяните. И разбира се, целта е селяните да разкрият кои са двамата убиеца, а двамата убиеца целта им е да бъдат максимално дискретни и да заблудят, и да убиват и да заблудят максимално много. Айде! Само убийците си дигат без маска беше, нали? Да. В този случай, понеже не че не ви вярвам, но няма да е с просто затворени очи, затова ние сме се погрижили да сте с тези маски на очите, защото все пак ще раздаваме пари. А когато раздаваме пари, нещата стоят по-сложно. Какви пари, бе? Да. Я да видим според вас какви пари сме заложили на тази игра. 1200 веднъж. 1500. 1500 веднъж. Тико читна, или поне аз му показах, но за тази игра 3 цифри са заложени едва 700 лева. Айде, искам да видим алчните. Алчните тук ли сме? Искам да видя. Не са малко. А дали са само 700 лева? Гледай и ще разбереш. Но са заложени 700 лева. Каква е цаката тук? Ако двамата убиеца не бъдат разкрити и останат по-малко от 3 човека, убийците се водят за печеливши. Ако и двамата са останали в играта, се разделят тези 700 лева. Обаче ако само единият убиец е останал в играта, той си печели 700, тези 700 лева. А ако разкрият убийца? Ако убиецът е разкрит, той отпада от играта. Така. Да. И парите? Или са бори за пари за Ако нищо. и двамата убиеци са разкрити, селяните, които са останали в играта,
Чухте ли, бе? Вие сте селяни! Не го казах аз. Заедно с доктора и полицая се делят тези 700 лева. Искам да ви кажа, че тази игра преди няколко седмици играхме с Вирго и приятели и компания. Да, брат. Браво. Кажи го. Искам да чуем. Искам да чуем. Искам да ви кажа, че тази игра преди няколко седмици играхме с Вирго и приятели и компания и беше уникално изживяване. Вирго беше убиеца и никой до последно не го разпозна. Той беше толкова добър в това да лъже, че няма... Не повече, даже след играта каза, че се чувства много кофти, защото беше излагал толкова много. Уби дори жена си. Да. Че са неща, които са се случили у вас, како ги разправяш пред тия маняци, брат. Се тая. Дай да се прави, да го правиш за контент. Така че, приятели, време е да играем. При обсъждането, абсолютно всичко право, общо взето. Значи, почваш да разсъждаваш. Почти нищо не чувам. Искаш да подхлъзнеш Ама го някой, комуникираш. имаш съмнение, че си чула отляво някой да си почесва ухото, имаш съмнение спрямо Виктор. Кажеш, Виктор, ти да си убиеца и го гледаш просто как повече те са надприказват. И да спорим. Опитваш се чрез Не ме гледай разговор така. да разбереш кой Познавам ти лъжи къпните и си. кой е искрен. Ако цъкнеш грешния, какво правим? Полицая е Ако много цъкаме важно да се грешния... изправя. Отпада. Отпада човек. Накрая, много важно, накрая гласувате за това какво искате да елиминирате и казвате, примерно, Виктор е убиец. И почвате да гласувате. Ти си за Виктор, ти дигаш пръщчето, тръгвате поред. Дигаш пръщчето и 3 гласа, 2 гласа, 3 гласа. Някой ще каже Анджела, тя вдига 1 глас. Накрая си борите кой колко гласове има, като номинации може да Да. Тук ще... И който има гласове, Значи аз. отпада. Обаче, много важно, като отпаднеш, до края на играта не си казваш убие се си или не си. Никой не се издава какво Никой е. не се издава, дори да е отпаднал, не се издава. Скъпи приятели, време е да раздадеме ролите, заедно с това и маските ви. Но тъй като аз имам нужда от ко-водещ, скъпия Нинас Колев ще бъде разказвача на тази игра. Аз съм безплатно тук. God damn, бре. Безплатно тук, да. И има знак с бар във Варна, който трябва да... За сигурност. Много добри на гледате. От Варна хората казват, че са им добри на билетите, аз ще пробвам люто. И алкохол е Водката е топ, водката е един Алкохол е поставен качествен. И той да прибере нещо, човека, държат го там толкова време и да накрая една реклама да не се направи то срамота, бе, брат, на третия епизод. Селянин! Селянин! За да се ограничим от реакции пак и оф аз трябваше да правя сега. Преди да започнем играта, още веднъж ще разкажа абсолютно всичко от до набързо, колкото ми позволя. Дай по-малко бързия. Седи мирна. Така да си знаеш. Нали искаш да играеш? Играй. Няма какво стане, брат. Някой трябва просто да я каже, а тая да се поуспокои, защото много напряга, брат. Ако такова, ще разкажа всичко набързо, доколкото ми позволява, нали, аз все пак трудно говоря бързо, но да, не реагирайте по никакъв начин, не питайте какво трябваше да правя, нищо такова. Селянин! Доктор. Селянин! Не мога просто. Емо, играй си. Тая най-дразнещата е шериф чат. Не знам как ще се справим.
двама от вас са убийци. Така, започвам играта, казвам ви да заспите. Първото нещо, което ще кажа е убийците да се събудят. Събуждате се по възможно най-тихия начин, без да говорите, без да казвате аз, без да ръкомахате, търсите. Дигайте си главата и се търсите с поглед. Решавате, казвам, аз ще ви казвам всяко нещо през цялото време. Казвате помежду си с пръстче или с поглед кого искате да убиете. Трябва по някакъв начин да се разберете, ако може да е бързичко и чудесно. Ох, майко се... Вижте, мама сита, просто тя вече е в джаза. Тя вече е в джаза, чат. Направо е лош на женичката. Тя вече станало време за сън, бе. За сън станало време. Емо е already in the zone. Locked in. Убийците да се редуват. Единия път един убива, другия път другия убива, за да няма разправя. Така може да им закуца стратегията. Просто трябва да намерите начин да се разбирате помежду си. Да. Емо е готов да проспи тая игра, наистина. Да. След това казвам да заспят убийците и да се събуди полицая. Някой от вас е полицай, неговата задача е да посочи кой според него е убиец. Ако познае, аз ще му дам знак, че е познал. Той обаче е добре, ако е в по-ранен етап на играта, да не се разкрива, защото веднага на следващата вратка, ако се събудят всички и кажат, аз съм полицай, познах, че Анджела е убиец, супер, ще убиете Анджела, ама в следващия момент ще убият веднага полицая и той вече няма да може да ви помага. Така че по някакъв начин, ако полицая разбере кой е убиеца, трябва да подскаже на другите без много да се личи. Разбрахте ли? Полицая се събужда, посочва Анджела. Тя спи. Разказвача казва, тя е убиец. Събуждаме с всички. Сега полицая трябва да... Реално Аско много добре ги обясни. Гаранция ще има някой не разбрал въпреки това. Факт, брат. Факт. Аз просто... Аз усещам, че даже някой не го слушат. Скаже на всички останали по някакъв начин, че Анджела е убиеца и аз го знам. Ма без да разбирам, защо го знам. Така, след това... Без да казва, че е полицай. Ако полицая посочи Анджела, но тя не е убиец, аз ще кажа не. Продължаваме нататък. Заспива полицая, събужда се лечителя. Той е разказвач. Съм разказвач. Лечителят се събужда, посочва някой, когото иска да спаси. Много информация ми идва. На база на предположение, например. Ако... Може, да. Може. Ако смята, че той в момента е застрашен, понеже досега в дискусията много силно е напирал, че Весето е убийца и смята, че наистина тя е убийца. Да. И примерно Анджела е казвала, Весето е убийца, аз съм сигурна. Ако лечителя смята, че Анджела е права, Весето най-вероятно ще убие Анджела при следващата вратка, защото най-много я подозира. И лечителя казва, аз спасявам Анджела и се надява да оцели този, който е убит преди ма. Така, всички да си слагат джиджавките. Спите ли дълбоко? Не. Главите така надолу, спите, не мърдате. Здравейте, драги селяни! Вие сте в едно прекрасно село и вие сте прекрасни. Само разказвача малко е шматка. Има... Аз съм много добър разказвач. Двама убийци. Наистина. Сред вас искам двамата убийци по най-тихия възможен начин да се събудят. Искам двамата убийци да си изберат кого ще убиват. Двамата убийци избраха жертва, двамата убийци да заспят по най-тихия начин. Брат, ти се до нея бута е срамо работи, ти лут ли си? Ако може... Нищо, може тя да не се усети, Анджел. Така, полицая да се събуди по най-тихия начин. Сега пак трябва да се дигне превръзка. Много тихо беше.
Така, полицая да предположи кой е убиец. Да заспи полицая. Не, Чего? Той котото каже. аз... Плот твист, аз и котото сме убийци. Така, да се събуди по най-тихия начин лечителят, докторът, другия освен мен. И така, кого ще спасиш, докторе? Така, доктора избра кого ще лекува. Доктора да заспи. Заспивай. А заспивай, казах. И нека сега всички се събудят. Ма то според мене, вижте, според мене лично, фъна е разказвача да ги избира. Знаете ли що? Защото той може да избере такива хора за ролите, че да направи мазната интрига. Те не разберат, че реално водещия е един от най-ключовите герои. Разказвача и водещия, a.k.a. е един от най-важните играчи. Защото той избира кой каква роля да е. И това е плюса. Сеш се. В смисъл, например, аз ако знам, че Анджела е най-остатата, ще я сложа шериф. Защото ще знам, че никой няма да я вярва и всички ще си мислят, че тя е убиец, сеш се. Ще ги избереш по някакъв начин, дето хората направо да стане леш играта. Те малко и се убива филма просто, като го теглят и като такова, не знам, мен лично аз съм фен. Нашето се. Саунд дизайн е едно друго. Майка, леш. Скъпи селяни, Слушайте! моля за тишина, само секунда. Имаме първата си жертва. Госпожица Гранди е убита. Ще тъгувам за теб. I'm sorry, my dear. Демек, сега ти отпадаш ли? Да. А то така ли е, бе, човек? Трябва да се вкараш. Това е игра, която... Това е игра, чат, дето просто трябва с уважение да се отнасям към нея, разбирате ли? Пиеца я е убил. Просто си я разбрала. Как бързо ще свърши, вижте, всяка врътка трябва да спорите, кой един да елиминирате. Може да излекува. Няма сега като почне. Добре, дайте да видим сега. Имаше човек до мен, то е видно, на който казах през цялото време как да играе и как да гласува. Да, видим някой, който хейти Ели. Дискусия. Второто е убито. Евентуално да видим дали някой се е опитал да разбере нещо без по някакъв начин да се издава. Имаме ли някакви предположения? Аз така вярвам в тебе, защото ти е сестра. Аз чух оттам някакво. Никакъв шанс да я убиеш. Оттам чух Не, никакъв шанс да я уби. Всъщност беше от наше дясно, Да. нали? Ама ти нямаш право да говориш. Ти си... Ама ти си умряла, не говориш. Да. Ти си умряла. От наше дясно беше свалянето на коса се чу. Аз чух оттам. Ти откъде чух? И аз чух оттам. Ти откъде чух? Откъде чухте ви? Аз чух не, вижта. Отдясно На мен ми става съмнително, че ти много така изведнъж кое. Аз обичам тая игра, аз обожавам тая игра и винаги съм активна. Така. Моля ви се, за да се играе тази игра, трябва всички да са активни, а не да се седим. Така че... Много е съмнително. Добре, искам да ви кажа нещо. Щом Анджела е толкова настоятелна да убиете мен, а аз казвам, че чувам шумове отдясно. Ако искате... Тя просто и се играе. На сестрата и се играе, чат. На сестрата и се играе. Тя просто... Изобщо никой нищо не е казал за нея. Тя просто иска да играе. Остейте да играе. Просто остейте да играе. Убийте, нямам никакъв проблем, аз ще да парите. Но, ако тя настоява да убиете мен, после стреляйте по нея, щом ако е отдясно, а тя не чува отдясно, значи Те се тя... човеката чуха отляво, бе, пич. Те човеката... Пич! Сега вече е съсна. Тебе и оттам те чуха, и от тук те чухме, всички сочат от тук. Аз съм, между другото, да си призная, че аз може би бях първата, която ги усетих, че са тях, но все пак тя е моето гадже, все пак много ясно, че играя с нея. Бюджетът е общ, нали така? Така, правилно. Ама прекалено много настоявате, че оттам може да отмъкнеш.
О, ма то ти е много шано, брат. Много тъп си. Аз чух отляво. Кой чу оттам? Оттам. Аз чух оттам. Вижте колко чух оттам. Дайте с конкретно. Топата с лойка е... Тъс лойка, те са значи 3. Те играят 3 в момента. Не играят 2 убийци, ми играят 3. За кой гласувате в момента? Ма не, чакай, не сме стигнали до Не глас. сте стигнали до Искам да глас. кажа още нещо. Добре. По принцип, моя ориентир за чуване беше някъде натам. Тоест аз щях да Много кажа... ясно, че ще кажеш, като си ти ще кажеш, че е от тука. Добре, нека да ти изкажа, че кажи после каквото искаш. Аз мислех да кажа една от двете, защото ми се стори, че е малко по-далеч. В случая, понеже мислех, че и ти ще кажеш, че ти е отдясно. Абсолютно, трябва да са отделни столове или трябва да са на такива места, където да не са един до друг залепени рамо до рамо, брат. И нападайки мен, аз казвам следното. Аз ще се нападам, аз казвам. Не, нападайки в играта, а не в лични отношения. Нали? Играем игра, никой не говори за лични отношения, за мен си мисли каквото си искаш. Слушайте сега, аз ще се жертвам, нямам никакъв проблем, нямам за да печеля играта. Но за мен тя е съмнителна, така че някъде там стреляйте след това, аз мога да се жертвам. И двамата са гаджета. Коста с аудиото пак се щупи, бе. Е логично, ако знаете един за друг. И двамата са гаджета. Се пазят, за да може, ако един е спечели, да другия да вземе там награда евентуално. И това малко ми идва на всяка цена абсолютно ненужно. Особено ако ще нападаш някой. Не знам, те може би си имат някакви лични неща, както имат към мен. Специално Анджела, да, аз другото момиче не го познавам сега. Е нормално тя да си пази приятелката, разбирам го напълно момичето. Мая аудиото е щупено. Спрете към мене! Аз ви казвам да спрете към мен да ви го напитам. Чакай. Аз съм го живял с Анджела и Анджела голям, принципно голям. Майта... Абе, брат, какво има на тая Анджела? Защо се държи наистина като 15 годишна е? Бро... The fuck? Измисли го, давай, измисли го! Се тая, не? Ама смисъл, тя винаги така фърлени работи, не знаеш за какво става. Не казвам, че тя със сигурност, Така, просто че- съмнението ми дойде, че аз чух отдясно, а тя Може казва да не е тя, отляво. не мисля, че... Да, аз го чух някъде от тук. Беше Грей. Не беше Аз Анджела чух според това. мен. На мен ми се стори, че чух това. Виж, на мен ми се стори, че чух това. О, Ето Макс до петия рунд ще издържат. Оттам някъде чух. До грейката. Хора, аз го чух оттам, те го чуват също оттам. Аз съм до нея и го чух оттам. Аз предлагам, ако е тя, няма ли да го чуем? Това е много силно. Не, няма как да стане. Няма как да стане. Аз ви предлагам да стреляме с имена за предположение. Убиеца може да е 300 IQ и да се наглася по тази схема, дето Дойде време да се стреля по някакъв. Дайте думата на разказвача. Вие не говорите нищо. Само тихичко малко. Дойде време да гласувате сега. Почваме по ред на номерата. Давайте си гласа за някого, когото смятате, че е адекватно да номинирате за убиец. Започваме от тук. Празен глас можем ли да? Не може. Вдигане на ръка, нали? Добре, ще... Вече май им са спинка, хапва им са спинка им са, май са малко напрежонка. Усещате ли чат напрежонката, а? Значи, в принцип, аз чух звук от тука, но понеже те тримата там са ми много тихи, ще го съм за Вики. Когато разбрах, че съм полицая, знаех, че много добре мога да изманипулирам участниците да си мислят, че съм убиец. Виктория? А? Ко? Да, много сте ми тихи. Ние слушаме какво се случва, брат. Да, бе, но то всички слушаме какво се случва. Той ти не говори. Напротив, Good. казах, че съм чул от тази страна, като цяло отпред чух. Аз чух звук отпред. Той каза, че Не, аз казвам, че го чувам оттам, може и да я факва. Майко, брат. Аз чувам от Кино! Гласуваш? Не, мен ме се дава. Просто да ме нападат ми се дава. И на мен просто не искам да мислиш, че случая е лично. Не, аз просто казвам, ти казваш, чуваш, тя казваш, чувам отляво. Да, окей. Аз ти нарочно го казваш за това. Тишина! Аз чух от там, когато казаха за убиец, затова гласувам за теб. Трябва да знаеш. Окей. Добре. Много лично, просто лично. Ето той си казва, просто е лично, брат. Ето, нека да изберем някой номиниране. Следващия въпрос, ти за кой гласуваш?
Един глас за Йоанна. Сега всички по един глас. Добре, чу. Ево за Ще отговоря всъщност. Много ми е трудно в момента. По-бързо. Добре. Ами ще пусна за Анджи. Имаме гласи за Анджела. Ние и там играме. Между другото, всеки... Моля, само секунда, всеки, който има глас, да си ги брои с ръцете. 2 гласа за Вики има. Дръжте пръстчета горе. Дръжте пръстчета горе. В смисъл, днеска ми спечели доверието. Колега, за кого гласува? Той... За кой? За Вики. За Вики? Да. Дръжте пръстчета горе, моля, с бройката на гласовете. Така, аз слушам отсам. Наистина, между другото, Даско как се държи с тях, като са силен, наистина. Ало. И моето предположение е за Ивоне, но имаше шум и отсам 2 пъти. Но тук не знам още кое е. Избери така си. че Ивоне е за сега. Добре. Едно пръстче. Ели? Аз ще кажа. Кой? Извинявай, кой? Добре. Едно пръстче. Ели? Ще кажа Янис. Ама защото Добре. той си мълчеше през цялото време и изведнъж каза някъде от тука и си го фърля казах така. И го казвам защо. Защото сега ако аз му убият в следващата игра, ще е ясно защо. Защото ще е някой от там, защото никой друг не казва него, така Това че... е добро, да. дигай си Това е пръста. добро. Сдигай си пръста, колега, ако не... Не, ако е... Майко мила, брат. Какво гледаме? При мен Селянка се лично за това. Имам ти го връщам от първата игра. Аз му обещах. Аз му обещах. 2 гласа за Ивана и 2 гласа за Вики Дай, има за сега. по същество. За кой гласуваш? Вики? Африка. Тя си мълча най-много. Да, право, според мен Африка е в Африка, чат. Але, за кой гласуваш? За... Йоанна. 2 гласа и за Йоанна. Ивана? Така. Аз гласувам за Йоанна. 3 гласа. Анджи? Аз се боря по акъла на жена ми, гласувам за Йоанна. Йоанна? Йоанна, ти за кой гласуваш? Аз вече има смисъл, но след като Анджела каза гласувайте за мен, за да видите там тези епитети, значи смятам, че не е тя, така че по-скоро да съм аз, бе, аз мога да вълъжа. Ами не мисля, по-скоро смятам... Контратака. Да. Окей. Африка? Аз нищо не чух. Аз ви казвам, просто Африка е в Африка, брат. Нищо не чух и нищо не видях, но ще се водя по мнозинството, така че кой имаше най-много? Йоанка, ти ли беше най-много? Да, аз умирам. Значи ще гласувам за тебе. Не, аз лично смятам, че техният проблем не са парите, смятам, че техният проблем са това, че те не получиха достатъчно внимание в днешния ден. Те са свикнали по... Брат, ти са глупости, бе, брат. Буквално Йоанна вика, че много са киф да играе тая игра и то си личи как се опитва да раздвижи малко играта и ти си направо, брат, толкова си лично всичко. Честно ти казвам, ще си пръсна кофта. Постоянно да получават нон-стоп внимание. И понеже никой от тях не се падна някаква различна роля в играта и двете бяха селянки, каквито са в реалния живот, не само в играта. Бътхърт. Не бе, брат, ама това е нелепо е. Смисъл, наистина, тия кой има на тия, бе, брат? Тия защо са толкова бътхърт на тия? Защо трябва толкова много да се опитват да се изтъкнат всеки път, бе? Не мога, бе, брат. И мисля, че това тя ги засегна, защото не можеха да играят, понеже бяха махнати на първите 5 минути от играта. Аз съм с мнозинството. Да, ти не си казваш сега ролята. Ние сега като заспят всички можем да Всички заспиваме. Всички заспиват отново, слагайте си джуджавките. Извинявам се, че възтресна.
Гледай какво става, осветление му, осветление. Направо. Иване, по-бързо. Да. Окей, учила, Дръж се прилично. Така. Така, драги селяни и измамници, искам двамата убийци по възможно най-тихия начин да се събудят. Така, изберете си жертва, скъпи убийци. Така, добре. Искам убийците да заспят. По най-тихия начин. Кажи ми като мъж на мъж. Може да пееш след цялото такова някаква песенчка, да не се чува само кажа. Да, само им дай кофе, за да могат да повръщат, като да пея. Така, сега да се събуди полицая. Твоето предположение? Твоето предположение? Иначе, тя много добре си знае ролята, чат. Тя, ако иска, може много лесно да ги манипулира. Чакаме предположението на полицая. Полицая да заспи. Така. Кашляй си път. Добре. Лечителя да се събуди. Тихичко. И да избере кого ще спасява. Чакаме да избере. Доктора работи. Малко по-ясно. Разбрах. Добре. И така. Заспива лечителя. Слага си джавката за всеки случай. И всички да се събудят. Имаме още една жертва и това е Мелито. Този път си каза правилно името. Може би някой го поправи. Той беше смарт да атакуват по този начин. Това е лично. Това е хитро. Не може да. Ето, даде една интересна теория преди малко. Мале, имаше теория, ама това беше изобщо. Мале, кой става днеска, нищо не помня. Вера ми е next level, брат. Аз нищо не помня. Съм тъй цял живот, брат. Тя какво каза по-рано? Чай, защо ме да си издам? Чакай, Аз нищо не помня, вика. Чай, искам да се защитя, защо да се издам, след като аз имам само един глас? Да, ама няма смисъл, защото ще насочи вниманието към себе си. Мале, точно. Аз искам да кажа нещо. Демек ти какво? Аз между Демек Янис се оказа сега, така? Искам да кажа, че се разобедих. Искам да кажа, че се разобедих, че може би там е убийца, защото сетих, че и Пито скара. Не, това е някой, дето я разбира играта. Аз отказвам от тази страна на хората. Някой друг е. Не. Емо е пил жена си, брат. Ама аз го чувам. Аз го слушам. Ама ще убиеш жена си ли? Виктория ми почушна кой е убиец. Защо нейната роля е да на всички, не само на един, брат. Въйте са направо, брат. Почушна, че Ивана е убиец. Дали компрометира играта, не смятам. Идеята ми беше да ги манипулирам колкото се може по-дълго. Браво, ти успя. Номер 1. Ева. Си изиграя моята игра и моята стратегия, която си бях наумила. Полицаят даваше информация на свой съселянин, което реално полицаят трябва да направи, но трябва да го направи с по-широк кръг от хора, за да има значение, че го е направил. Защо не мислиш, че е? Защото той няма да убие. Каква стратегия наистина. Майко, тя ще ги уби. Само гледай. Тя му смуча ухото. Как ще кажеш такова нещо, бе? Той ще иска да има два пъти по-голям шанс да спечели парите, отколкото Все пак да припомня крайната 7 Може би имам примерно 4. Наистина. Тя май му рецитира нещо.
500 на IQ и нарочно я махнах, за да спечеля всичко. Не съм чак толкова. Аз нямаше да го измисля. Нямаше да го измисля това. Главата ми 100% Ама е супер джиниас, ако ще кажеш. Така, имате точно 2 минути за въпроси към някого, аргументи, да се надъхвате, да се събирате. Да, мълчи, усмихва се, гледаш. Да, ти да си... А по време на като говоря... Знаеш ли? Не мога, вече не мога. Аз имам чувство, че оттам някъде или Веска, или той, или някъде оттам 3-мата, 4-мата, ако не е. Африка, не знае пак какво се случва. Оттам барбароните. Няма да е Виктор, според мен той ще е много някакъв страда. Чуват се барбароните. Полицай. Може и ти. Аз искам да чуем Африка, какво мога да кажа. Африка, какво мога да кажеш? Според теб, какво? Кой е според теб убийца? Не знам, ама нещо съм някъде натам. И някой там да убил. И тя ми е много... И ти си ми много такава. Не знам. Не знам. Много... Давай, бъдете с колко дразни, брат, направо. Съм затруднена, но ми малко оттам ми дава вайпа. Някой от тези хора е 100%. И сега логиката каква е? Логиката е примерно някой оттам, нарочно да отстрани някой от неговия ъгъл, за да може да насочи срещу нас целен. Това между другото е умно. Някой от среща да убие някой от своята страна да бъде с такова среща. Това между другото не е тъпо, да? Не да знам. Брат, не мога да мисля, брате. Аз искам водка да се сипе, не мога да мисля, искам да си... Ама коци. Ако ще убедиш това, което съм сигурна аз, е, че той е полицай, а той е лечител. Как го реши? Сега я ще кажа нещо, като чух за лечител... не трябва да го казваме. Напротив, това са предположения. Сега ще издам нещо. Те са предположения, не водим сега... Сега ще издам нещо. Аз не чувам кой се маха там маскарата, обаче чувам нещо друго. Когато той говори, като говори, се усеща в коя посока говори. Като се обърне срещу тебе и това на лечител от последното, кое беше. И се обърна сам. Само това чувам. Ма дама другия път си говориш. Той зададе въпроса. Лечителя може да се себе си. Ама аз ви казвам, че съм лечител. Ама то, чакай, ние сега не търсим ли убиец? Сега важното е да намерим кой е убиец. Според мене, Веселка, там тия четворка, той ми е много съмнителен, защото той ще се надигни и ще се чуи много шум. Ей, тая четворка, някой оттам. Веселка е. Веселка е. Или е Веселка, или е той. Един от двамата, защото не е. Край на разсъжденията, почваме да гласуваме. Айде, този път от тази страна. Направо ще гласувам на рандъм. Аз номинирам Вики. Вики, кой... И аз се обърках, брат. Наистина, тото и беше направо. Аз номинирам Вики. Защото ние мислех, че и на него може да му викат Вики. Ме ми викат... Кока. Веселка. Защото е много сигурна. Много е сигурна. За тука. Ивон. Така. Дигайте Номинирам Веселка. Що? Заради тебе. Мале, те са един човек, един чемпион. Ами аз ще някой от тях. Първо, Че е Веселка. Веси, дигни е така да я Аз дали трябва някой? Георги. Не му научи името. Цял ден са заедно и тя не му научи името. Вики? Георги. Най-невидното, това ми е най-опасно. Дигни пръстче. Другото, Да. Дигни пръстче. Вики номинира Ростислав. За мен някой от тримата, казвам ви го честно, някой от тях е със сигурност. От трите. Един от... Те че се обидиха.
Една от тях е със сигурност. Пак ще номинираш мен, нали? Не знам коя от трите, обаче. Имаш... За теб ще гласувам, да. За Ивана. Благодаря. Със сигурност една от трите. Един път му казах, че е сексист, че се прави на сексист и вече... Смятам, че Тилян е хомофоб. Защо изкача с такива... Брат, за какво ви има? Защо с толкова скрайни, бе, брат? Честно ти казваме. И сексист. Защо? И комплексар. Защото Стилян от нищото започна, понеже видеше, че аз седа до Ивони, до Анджела на дивана и Веселка беше до нас. Може да ме пита защо само момчетата трябва да седат на пода, а момичетата на диваните. И аз на шега, буквално на шега му казах, ти да не си сексист, и му се засмях и той оттам се жегна и вече почна всеки рун да ме елиминира, да ми пуска някакви закачки. Да пуска някакви изречения. И искрено се ядосах на Анджела, която знаеше... Тук звука какво става, брат, стига, наистина, не можете... Черината приятелка и Ивоне са убийци, те си намигаха, аз ги видях ги, че са убийци. И за Анджела съм сигурна, за нейната приятелка не съм, но Анджела започна да напада Стилян на личностна основа, че бил, не на личностна основа, започна да го обвинява, че бил сексист, че бил хомофоб и всякакви такива други обвинения, които аз лично намирам за доста груби и крайни, само за да, понеже той ги подозира и те искат да тушират това нещо. Това е една игра и не знам, не лично за мен, просто ми стана съвестно за момчето, защото той Миля играе просто една игра, те го нападат и той просто трябва да млъкне. Все едно, не знам, супер нечестно и смятам, че е грубо. Витушката. Аз не знам, наистина, просто не знам кой е той към момчето от Витушка. Защото така все едно му лепват някакъв етикет лично, което дори може да се изнесе извън една тъпа игра, само за да си поделят някаква победа. Ми стана жал просто, как го нарекоха сексисти, хомофоб и не знам си какви други такива супер грозни епитети. Ивана, Анджела в случая си мислеха, че ги набеждавам с нещо, пък то аз просто смятах, че са убийци и исках да си изигра играта. Като цяло наистина, бе, брат, какво има на хората, бе, брат? Защо са толкова филмирани, бе, брат? Наистина някой трябва да ги приземи, бе, лек. Срам нямаш. Веси? Аз съм двума между Тинко и Виктор. Чакай, нали беше сигурна за Ивоне? Да, ама то... Да, ама аз ти казах и... Много има нещо. Ама не, ти не слушаш внимателно. Още на предната номинация ти казах, че има два шума. Един от тук, един от там. Но тук не съм сигурна. Тя си свали грейката и тук аз не съм сигурна сега дали си вдигна маската. Точно тя. Или Виктория. Не, Виктория не. Значи, че като се чува тук шушник, трябва да е някой изследователно. Така продължава да там Веси казвам. За Виктор. За Виктор. Ти държиш ли пръщите горе? И аз, защото съм изгубена в тази игра. Така. Мъни с такс. Давай. Аз гласувам за... Как ще го кажеш ти, бе, брат? За мен? Да. Дъра бъра, давай. Тинко е много с... не знам. Стои така. Дигай пръщчето, колега. За това. Не знам с кой гласувам, слушаме му Тинко ти си. Като цяло ще да гласувам за Стилян, защото имам връжда. Много рандъм, наистина много рандъм. Връжда ще гласувам за Стилян, обаче гласувам за Весито, защото гласувам срещу мен. Малко сега. Той да не е в Big Brother, то спака. Тук стана направо номинации и директно сега няма убият, брат. Да. Аз гласувам за Веси. Аз ще гласувам само срещу него. Ти се знаеш, аз съм си Веси. 4 ти, колега. Аз се колебая между трима човека в момента. 4. Да, то няма значение реално вече. Не, ти всичкото в момента, всичките епизоди до този включително са снимани в един ден. Кажи се пак за кой се колебаеш. Колебая се за Веси, за Иве и за Анджела най-вече. Аз имам един ли вече? Ще гласувам за Веси. Чакай хора, аз се делим или това. Някой гласува за мен. То спътни. Така, Веси, мълчиш си, но отпадаш. Мълчиш. Гледаш си вече, да. И
Майко, чат. Така всички да заспят. Айде, моите хора, заспивайте. Всички да заспят. Според мен тия, които са убити, трябва да ги изкарат като цяло от стаята. Защо са там изобщо? Всички да заспят. Кокоси, ти ли си убиеца? Така, двамата убийци да се събудят много тихо. Да се събудят двамата убийци. Да се събудят двамата убийци и да изберат следващата си жертва. Моля. Тя просто едната посочва и другата до нея. Тя даже не гледа. Следващата си жертва. Добре. Да заспят двамата убийци. Дълбок сън. Да заспят. Да се събуди полицайчето. Полицайчето да се събуди много тихо. Коце, кашляне. Така, предположение кой е убиец от полицая да чуем. Едно предположение, не няколко. Добре е да заспи полицая. Събуди лечителя. Лечителя да се събуди и да реши кого ще лекува. Лечителя може да заспи и всички да се събудят. Имаме жертва отново. Ма това е много Отново Доктора Балакли ми къде. О, не мога. Жертва. Колега, това си ти. Виждане. Що така? Със сигурност полицая там. Чувал там. Някой съм това котен Лечителя е там някъде. Значи единственото нещо, което чуваме тук е, че има постоянно нещо си бара брадата и според мен нещо замаскира или се чува от маската и брадата. Ти си убиеца! Емо! Ти нещо ми съмнява, взе парата, иначе не ти пука. Искаш още пари да вземеш. Не съм. Лакомник! Аз не вярвам, брат. Не му вярвам, не той. Аз си казвам, какво чувам, защото единственото нещо тук, което чувам е нещо как се търка, примерно е така. Ама не забравяй, че може и полицай и лечителя да се събуждат. Аз като казвам убиеца. Нещо надушвам. Аз си говоря. Надушвам те хормоните. Аз почвам да мисля, че си. Глупост. Тази е там, не. Полицая знае двама убийци и нищо не прави по въпроса. Това е уек. Вече на него на мен да поеш да си. Не знам, нещо ми се усъмних, ама нещо усетих към тебе. Ама не, че не са си много съмнителни. Много ама замисли се, той били убил жена. Ама не, ама да, ама ба, тапата, ти, атату, атату. Маняци, гласувам за Тинко и след това го убивам. Аз трябва да дадем около 20 айки. Наистина, смисъл за да го направя това. Трябва да съм или 2000 айки, едно от двете. Ти няма да убиеш жена си. Да, ама аз гласувам за него и после го убивам, защото трябва да съм супер прост за да го направя. По-добре да имаш шанса печалба. Викторе, ти да не си нещо, бе. Да не си ти, че ти си мъкнала. Ти си мъкнала, не знам дали съм аз, ама ти майни си. Ти не си мъкнала, не знам дали съм аз. Не знам. Моля? Не знам аз. Възможно ли е да убиете ли, когато убият Майко. Абсолютно е възможно в момента. Вече има един, двама, трима, четирима, петима елиминирани. Слушай, нас се извиняй, ако са убити двамата... Той като играеш винаги трябва да казва убийците. Да. В момента има... В момента има шанс един убиец да е убит. Има шанс да са двамата в играта, но няма шанс двамата. Това, че той казва убийците да се събудят, може да е само един, просто той от началото на играта казва убийците. Аз винаги ще казвам убийците да се събудят, дори да остане. Така, гласуване отново, да. Пак за... Аз тази с карти не я знам между другото, а пък няколко човека са ми казали, че има и под такъв вариант. Почваме от тук, колега. Това съм много сбъркан, брат.
Аз ще гласувам този път за Анджи. Едно Да. пръстче Анджи. Аз гласувам за Ивоне. Едно пръстче за Ивоне. Чакай, аз гласувам за Ивоне. Нещо ме нападна. И аз също. Много напада рязко, много рязко нападна. влезна. Това път аз ще гласувам за да видя какво стане. Много рязко нападна. Влязах ти в коалиция там. Мъжката. Ами тя нападна тук всичките човек. Я му каза, че даде 20%. Нападна ме. Вики, за кой гласуваш? За него. Нерон. Всички мислят Църка за глупава, ама Църка въобще не е глупава и още. Не, изобщо. Не. Аз не знам как изобщо някой може да подозира нещо такова, наистина. Направо ужас. Не е разкрива потенциала си, как ще ги извърти на края на игрите. Полицая просто пазеше себе си, но той според мен не беше схванал изобщо. Изобщо, брат. Изобщо, наистина. Той не... Тенцията на задачата. Той разбра, че трябва да се пази и това е. Обаче от какво, как точно, но в същото време генерално мисията каква е на играта. Полицая просто го сподели с един човек, което като се замисля е още по-малумно, защото двама знаеха и двамата нищо не правеха, за да държат и подскажат на останалите, че те са убийци хора. Не, те си знаеха за себе си и си мълчаха. Доста тъп ход, като се замисля. Много макив обаче тая как, колко е сигурна, че тя ги прави на шматки, всичките разбираш, не тя ги... Сега си мисля, че в момента всичките са под нея, брат, в нея властта, в нея ножа, в нея хляба, сеш са, брат. Пак тя горката... Пръстчето. Иване, за кой гласуваш? За Анджи. Нали за мен? Нали тук бяхме съм. Дали да хапа нас? Това е толкова политическо, просто не. Аз гласувам за Георги. Защо за мене? Виж какво гласува тя. За кого? За Георги гласувах. За кой? За Нерон? Да. Е, за тебе ли да гласувам? Той ми е виж, подал, някой от тях двамата е. Някой от тях двамата е. Ама ако искаш да спасиш Анджела... Анджи, давай ти си. Гласувай. Аз гласувам Гласувано е за мен. Спасиш Анджи, като гласуваш за Ивоне. Защото може би си убият. Ма тя не гласува за Анджи, тя гласува. Ти добре ли си, бе? Ти гледаш ли играта? Анджела, гласувай. Ма е тъсно, какво става? Защо толкова си лично го приема всичко, бе, брат? Боже господи. Той просто така, той иска се заяжа, аз го усещам. Гласувам за тебе, защото не за друго може да се аргументирам, защото отпадна Веселка, аз мисля, че е някъде оттам. Значи следователно го карам подред да знаеш, най-вероятно ще... Внимавай! Не знам, аз Тя идва за тебе. мисля, че оттам, сега ще видим следващия път. Така и Аз гласувам за Ивоне. Значи, така. Найджи. Аз вече съм фен. Аз вече съм фен на Африка. Наистина. Просто толкова над нещата. Аз просто сигурно ти ще да съм аз, ако бях там. Ивоне мълчи и отпада. Аз знаех всъщност още от началото, че Ивоне и Ивана са убийците. Защо нищо не направи, бе? Нали, много ги цъкаш, бе, майко. Предпочетах първо Ивоне да отпадне, защото тя... Предпочетох. Тя толкова ли е delusional, наистина? Майко чат, моля ви се, кажете ми. Тая толкова ли е delusional, наистина, колкото изглежда, или аз нещо се забърквам, наистина. Напълно съм отворен, ако грешката е в мене. Прекалено много се издаваше. Още когато седна и си теглихме листчетата, аз знаех. Нищо. Продължаваме нататък, всички заспиват. Да не стане бой с меч, бе. Всички ли заспаха? Така, моля убийците да се събудят отново. Тихичко да се събудят убийците. Косе, събудили са? Избираме жертва, двамата убийци да изберат жертва. Убийците избраха своята жертва, убийците заспиват. Полицая се събужда. Полицая прави предположение за убиец.
Полицая заспива. Та! Лечителя се събужда. Лечителя избира кого ще лекува. Лечителя заспива. И всички се събуждат. Майко. Имаме още една жертва, скъпи съселени. Виктор. Бог да се прости, брат. Грешка. Аз вече започвам с мисля, че не е Анти. Грешка. Аз няма да гласувам никога за него. Грешка. Едни 700 лева чака тук. Давайте. Добре дошъл, когато се едно се събуди. Се едно ходил да пуши цигари да си отвънка. Ги разиграе. Значи мислете някой съм захапал. Кой си захапал? Ти се захапал с... Ама ти не го. С тебе. Нямам С проблем. тебе, нали? Ето май да всички. Май. Значи мога да е на лична основа. Защото да е Виктор. Цялата игра стои много. Не, брат, той първо убива повече хора. Но за мен е най-големия изследовател, това е Анджела тази вечер. Тя насочва вниманието към всеки само с един пръст. Който се избере. Не мисля, че Анджела предпадваше Ивана заради това. Мисля, че Анджела, поне аз това, което съм виждал от нея, сега не я познавам очевидно добре, даже изобщо. Мисля, че Анджела просто и без награда по същия начин ще играе играта. Със същите маниери, със същите изречения, със същия пламък, би спорила с някого, би захапала някого. Просто е Анджела, сякаш. Просто е така. Така цяло. Айде, мислете. Аз съм умрял. Дайте да мислим сериозно. Значи, кой според вас може да е? Аз съм вече много бъркам, брат. Давай, не бъди толкова объркан. Значи сега го... Като с какво да Азор отстрани, брат. Цяла игра там дреми. Пушай кос. Сега, айде, не бъде толкова забъркан. Да, Азор. Слушах повече, защото се бях доближил до него и реално дишаше надолу. Колеба се. Беше си навел В гола. момента между 4 човека отново. И те са останали 5. 3. Аз мога да дишам надолу и пак. Е, така мога да стоя. Един е стилянския, защото много мълчиш и само като стане той не нещо мъква принципно. Да, чакай, аз нямам и само като стане нещо по-специфично се обаждаш. Другия вариант е Яко Анджи, брат, защото някой постоянно ма говори. изхака, ама не знам Третия кой е. вариант е Африка, защото Искам тя да нищо гледам не казва. предаването. Искам да гледам предаването, кой ме изхака. Тя нищо не казва Африка. Африка. Глупости, тя не, Ивон, тя Ама обвини тя Ивон. просто гласува, но не казва защо, разбираш. Добре, кажи какво мислиш ти. Да, кажи какво мислиш. Да. Еп. И аз мисля по същия начин. Много интересно. Аз съм просто страшно стресирана наистина. Да. Имаш ли Все още съм разсъждение, които крайно искаш да споделиш и на нас, Вики, да, освен на ушето на Стиляк? Не, само на него искам да му ги споделям. Ама ти да, много си говорят нещо. Да, Ние си имаме нашите наблюдения. Тя просто не знае как се играе. Там май има нещо, двойка убийци, един го. Брат, това ще е... Скъпи приятели, нека да гласуваме. Нека да гласуваме. Анджела, за кой гласуваш? Синьокото момче. Забравих минути. Как? Стилян, да. За него. Ивана, за кой гласуваш? За Стилян. 2 за Стилян. Така, Вики? за кого гласуваш? За теб отново. Абе, ти прекалено много са. Да. Със сигурност след като нападам тях двете, те да нападат обратно, значи накъде ще се случим. Ти нападаш всички и там включително. Напротив, Виктор не съм го номинирал. Ти се закачаш за всичко по принцип. Не съм. Така че гласувам за една от двете, кажи Иван. Да, Ивана ти е любимка Така. обаче. Моля с пръстчета да Може да се иска да брои. изглежда като тебе, бе. Моля ли се с пръстчетата? Ивана пъш. Ти имаш едно. Така, кой следващия? Не, аз мисля, че е Стилян също, да. Емил дъра, бъра. Сега тъна, трала. И аз така ще направя. И аз за стилян. Така. Янис? Брат, много си... Ти що така се нагласи по нас? Ама и аз ще го се оставя. Що се нагласи така? Така, само Африка. секунда. Само секунда, да. За мен е някой от тях двамата. Така. Това ще махнем Стилян.
Но Макив и Африка отсича, да знаете. Африка не си играе, Африка отсича чат. Няма кой да стане. Само секунда, аз искам да кажа нещо, моля всички да запазят тишина за момент. Имам нужда да напомня на полицая ролята му, че той прави предположение кой е убиеца, когато всички спят и разказвача му казва да, не. Оттам нататък той трябва да направи всичко възможно да помогне на другите да разберат, ако той е познал и знае кой е. То това не е гледаемо, бе, брат. Да ги насочи на там. И да не забравя тая си роля. Да, не трябва да се издава, но все пак трябва да им помага. И така. Сцилян отпада, мълчи си, ни казва какъв е, що е. И всички заспиват. Чакайте ме, сега си... Аз мога да гледам. Така. Моля двамата убийци да се събудят. Тихичко, да. И да изберат своята жертва следваща. Коко си тихичко казах да избираш жертвата. Така, жертвата е избрана от убийците. Убийците заспиват. Полицая се събужда и прави своето предположение. Полицая заспива. Лечителя се събужда. Лечителя избира кого ще лекува. Излекувай кокос, нещо го боли. Лечителя заспива и всички се събуждат. Здраве! Имаме още една жертва. Колегата от Снакса. Войка го избоа, маняка, брат. От Снакса. Рамо му изкърти работа на малки. ГГЛП. Тама сега ще се издегвате. Мълчиш, нищо не казваш. Предлагам ви директно да минем към гласуване, защото вече разискахме каквото може да разискаме. Не? Брат, как ще спидръмваш така игра, бе, ти утлис? Ти да няма междучасие, да я знам. Всички да дадат мнение, набързо с 2-3 думи да си дадат гласа. Накрая, като изслушате аргументите на всички, ще ви дам опция да си смените гласа, ако сте чули на някого аргумента, който ви е накарал да помислите друго. Добре, аз съм за... Ще си помисля, че Вики, понеже Вики за пореден рунд беше гласувала за Рости. Така, дигай едно пръстче. Кой няма други, брат? Емил да ръбъра. Направо. Не знам, Неронето ми се върти в главата и Африка, нещо много лоуки и такова. Не знам, наистина. Давай един. Разсъждайте, може да задавате въпроси, може да виждате кой как реагира. Как отпил чашата, нервно. Нервно. Давам се за тебе. Добре. Пръщи горе. Колега. Още едно. Може ли още едно? Само се. Много мейн керактер ще застави това. Според мен Емо пак не знам, е силен аргумент. Не за тебе, не съм за тебе. Той гласува за Африка. Защото и като гласувах за нея и е така прави. Може. Това е супер нервно отпиване. Така. Вей, Емо как ги маже скити и ги пуска, човека. Направо всеки път съм потресен наистина. Дигай пръст. Емо пръст. Значи според мен също. И ти си в комбина с Значи падаше му ти. Добре. Дигай пръстче второ. Вики, кого мислиш да номинираш? Така, Ивана едно пръстче горе. Ивана. Три пръщите
нагоре Анджела. Кого ще номинираш? Ние само това ли останахме? Да. И 700 лева. 6 човека, да. Да, размърдайте си малко мозъка Демек и само да 70 направя лева. много малко решавам. Чай сега, чай четвърта. И аз не мога, брат, да си играе много зле. Да си играе много зле, тая не е за тая игра. Така или иначе. Еми, ние си с 3, те са с по един нормално. Мълчиш. Добре, после ще кажа. Така. Колеги, играта продължава. Не сега, малко не гледаемо. Ние сме в играта, бе. Само няма да ние сега. Моля всички, докато останат трима или по-малко от добрите. Продължаваме. Всички да заспиват. Горките ли? Петима. Заспивайте. Заспивайте. Убийците да се събудят. Много тихичко. И да изберат следващата си жертва. Ти сега нарочно ли е ли? Не, наистина. Колко как прозвуча? Тихо, тихо. Убийците избраха жертвата си, нека да заспят отново. Полицая да се събуди. Така, направи своето предположение. Да заспи полицая, да се събуди лечителя. Полицая да си ходи, брат, да си ходи вкъщи по този полицай. Наистина, не трябва да спи. И всички да се събудят. Интересно. Имаме още една жертва. Колега. Бог да те прости. Приятна почивка. Ти като казваш да се събуди полицая и да се събуди лечителя, това значи ли, че те още са в играта? Не знам. Ние не знаеме. Аз съм длъжен да го кажа без значение дали са тук или не са. Убийци, дали са убийци или убиец. Да. И задължително казвам убийци в множествено число. Макар че допуснах една грешка. Гласувате. Значение. Аз гласувам за Иван. И аз гласувам за Иван. 3. Аз гласувам за Виктория. Едно. Анджи? Така, Анджи. Не знам. Забавя да го слушаш. Да, бе, това е ясно, то не е смисъл се Така, да. Значи Ивана отпада и честито на добрите победихте. Че беше, може би... не най-лошата, ма беше доста лоша игра на мафия. Доста лоша игра на мафия, чат. Ама тъс на моя стрим беше по-лоша. Със сигурност. Тъс на моя стрим беше по-лоша тогава. Няко. Ама, чакай сега. Добрите, да запомним днес един обед го отстраних аз и Боня. Аз се отстраних. Любов Боя, аз те отстраних. Всички добри да се изправят. Честито на печелившите. Заповядай, това е твоя дял. Това е твоя дял. Анджи, това е твоя дял. Емо. Ти много намазваш тази. Това е твоя дял. Чекай на заплата там. Много си черпиш, брат. Приятели, аз ви благодаря, че изгледахте този много интересен епизод. Може да се абонираш за канала на Инфлуенсърски лагер, да цъкнеш тази камбана и разбира се, да се забавляваш винаги. Ох, майко, той се смята на камерите, брат, добре, за игра. Ева. Когато желаеш с нас. До следващия път. Не знам, след това сме отвън и те, минавайки покрай него, продължиха да правят коментари. Това да не е детската градина. Разбирам, че са малки на по 23-4 години, ама елементарно усещане, че все пак тези неща стигат до други хора, които нищо не са ти направили, стигат до публика, която може по някакъв начин да му опетни името, без момчето нищо не им е направило. Поради създалата се ситуация, Йоана се разстрои и се оттегли от снимките на предаването, уединявайки се в нейната стая. Ето, кои снимки, смисълто просто е спрял, брат. Много се обърках. Виж какво става.
Обладана ли ти се, струвам да от Луцифер и Буда. Майко, леш. Временно. За най-малкото ревът. Ако искат, даже аз предлагам ето сега, искаш ли сега да слеземе, дай тия 150 лева, не, дай тия 150 лева, ще ги дам. И да ни е тъпо, и на Йоана, смисъл, наистина не искам да плача. Те няма да им стигнат. Еми, поне няма да плачат. Със сигурност, аз мисля, че не е само заради награда, просто се издразниха на нас, ама аз ти казвам, дай да отидем да им метнем парици, да ни миряса главата, да са спокойни. Да не ги е яд. Да не е гадно, че плачете. Айде, я ги дай в тебе ли съм? Да. Дай ги, че аз на тебе ги дадах. Айде. И те са как следят с камерата, брат. Много са зле, бе, брат, наистина. Много са... Те са уволнени, наистина са уволнени. Напуснаха чат. Наистина много са зле, брат. Как може да има... Как може са... Те сигурно са на 15, бе, брат. Какво става? Чай малко. И са такива... Да, наистина, дадем. Майко, как ще ги наредим, ще им покажем кой е шеф. Ние сме супер над нещата. Майко, брат, ще повърна, наистина, ще повърна в устата си. Кървя през очите, чат. Я ела за малко, молеца. Та се имала були в даскал, 100%. Питай колко сам той ще каже. Тия пари не искам да стават някакви дражби за една загуба. Майта, колко е глупо, брат. Как може да дисреспектваш толкова си ялово пред хората, брат? Ти си инсейн, бе, брат. Наистина не можеш да съдържаш тебе, брат. Не може, бе, брат. Ти наистина не заслужаваш да съдържат нормално с тебе, ако ти съдържаш тебе, брат. Той са някакви детски травми, дeti излизат наяве пред сумати хора. Хората просто някой път не знаят къде какво да приказват и как да се държат. Все едно са пуснати от гората, велик. Някакви животни гледаме, честно ти казвам. Дето само са лаят там и са дъвчат, брат, и са, да знам, се размножават лек. Направо съм потресен, наистина. Бах ти, бавно развиваш ти, брат. Какво гледаме, чек? На една игра. Защото сме големи хора, не сме на 15 години. Бате, ти си инсейн, какви работи прикажеш, ти няма никой тук, бе, брат. Ти мислиш само за цифри и пари, бе. Ти няма никой тук. Морална ценност на система нямаш, велик. Какво ми прикажеш? О, бате. Аз съм 06, предполагам. Ето ти може ги да на колко години съм. Сестра ти е доста по-голяма от мен и какъв е проблема? Няма проблем, не искаме да има проблем. Оставам ти парите, за да няма проблеми, да няма ревове, да няма после кой как спечелил, кой какво направил, не било честно и така нататък. Да сме не искам такива работи. Благодаря. Ма аз не искам парите, да. Някой да плаче, тогава сме жертви. Ама чакай малко. Ама чакай никой не... Само да ти... Няма да ме надвикваш обаче, само да ти кажа. Ама ти няма да ме надвикваш, разбираш ли? Ама аз... Брат, искам да съм... Защо искам да си кажа мнението, както ти си кажеш твоето, нали така? Сестра ми може да се разстроила, така, но тя си изказва мнението. И това, че плаче, какво ти прави на тебе? Да си изкаже мнението. Защото аз ви виждам вашето държание през цялото време, колко сте любезни, колко сте милички. Ама защото сме такива. Да, такива сте. И само като някой се обърне, и очички. Ако ти беше любезна, щеш ли да правиш хейт видеа във вашия YouTube канал по 2... брат, та се е много накърнена. Чат. Направо ми е жал колко хората колко много злоба държат в сърцето си. Наистина, то сърцето и брат толкова се нуждае от любов, брат. Наистина се нуждае от искрена любов. Просто някой да я прегърне, брат, и да й даде цялата любов на света. И просто някой, брат, трябва наистина да се погрижи за този човек, защото това е невменяемо, наистина. Той нещо... Брат, толкова много злоба, то ми става гадно за нея, брат, наистина. Ти представяш ли се да живееш по такъв начин, да се тригърваш от такива неща и главата ти да създава толкова много, да живееш така илюзия, ти главата ти да създава такива глупости през цялото време и да се държиш по такъв начин с хората около тия. Това, брато, е инсейн, ти казвам. Това е просто... тежка липса на любов, брат, и на внимание, наистина.
Просто искам някой буквално да я прегърне с цялото си сърце и да я каже, че обичаш отната си. Трябва някаква помощ, брат, чисто така. Не може да е толкова злобна. 3 часа, не само за мен. Ама, чат, аз ще се опитвам да обясня. Просто ти като живееш като животно, ти няма как да съществуваш по друг начин, брат. Мисъл, тя живее буквално като животно, брат. Сори, ама е такос. Буквално, брат. Тя няма как да разви нещо повече в себе си. Ти си жена, брат, ти трябва да си нежна. В смисъл, нормално она е да се разплаче. В смисъл си тя е жена, брат. Ти какво съдиш? Това е ролята на жената. Да е нежна, брат. Нека тебе да стои да псува, брат, през 2 секунди. Ти спрява ли си квас? Сори, брат, наистина. Брендит. Абсолютно. Като живееш като животно, ти си животно. Това е. Ти не можеш да развиеш човешки взаимоотношения с хората около тебе, при положение, че ти се държиш като животно и живееш като животно, брат. Аз не съм видял адекватно. Ти говориш пред хората някакви лични истории за хора, които изобщо не са в предаването, пред супер много, там пред 20 човека екип и плюс някакви зрители. Държиш се мега... Бате, ти си инсейно, наистина няма филм. За други хора и за други... Да си обсъждам мнението. Дръж си мнението, халал да ти почерпи се и тебе и сестра ти, почерпете се една голяма от нас. Айде, бе. Няма смисъл. Ау, майко му. Рязко ескалира това. Направиха се шоу. Айде на здраве! Айде на здраве, да. Ще си пръсна кофта, наистина.